Здравейте, YouTube! Ние сме Дули и Мати, музикалния реактор на YouTube. Yes, бе! Добре дошли в нашия скромен канал, където единственият начин да имате служебен абонамент е просто да натиснете бутона subscribe с камбанката. Днес паркираме двама много приятни хора. Един от Бургас, другият от Пловдив. А всъщност вчера са били в Перник. Вие ги поискахте, те дойдоха, дами и господа, PG Drink. Yeah, да, да видиш как. Добре сте ни дошли, момчета, на гости. Отново време, деца, така си ви следиме. Скоро ви реагирахме за първ път, деца, вика. Но сега искаме да разберем много неща за вас. Е така си хванем, накрая си поговорим с вас. Аз ви го казах и преди малко. Търсих супер много информация за вас, брат. Единствените неща, които намерих, е едно интервю там при Бога. Няма никъде. И там скандал в кавички с паметника. Ама нищо друго не знам за вас и искам наистина да разберем за вас, така че моля да почнем некси така отдалеч, защото съм сигурен, че и хората се интересуват. Преди около 4 години. Минимум 4 години. Да. Преди 4 години се запознаваме с него. Запознавате се? Да, запознавам се. А вече правите ли музика? Аз правих с ним момчета от Бургас. Де си качил там някакви песни, после си ги махнал? Да. То е дълга история там. Ако искаш да разкажи. Време имаме. Имаме, да, ама говорим за как сме се запознали ние. Да, така. Реално той беше се забъркал и той с сини момчета от Пловдив. И имахме по няколко песни. Аз съм от Бургас. Не, си Пловдив, момчета Пловдив, от Пловдив. Бургас. Да. Аз бях забъркал в Бургас, той в Пловдив. Да. Connection стана и се запознахме двамата, направихме един общ трек. Ма къде, чакай, това ми е много странно. Запознаваш ти се, ама всеки път, като гледам такива неща и си викам, ма къде бе? Как запознаха? Е така, властнаха се на улицата, сбих се. Не, имали сме общи хора покрай нас и да. И просто ви запознаха, примерно хора, които ви се кефат на как рапирате и ви си казват, а бе, що не ги съберем те да се видят, поне направят нещо заедно. Или просто да ги запознаем като приятели, защото то ми е вер на мене, то ми е вер на мене, искам да ги свържа. Не, изкепихме се взаимно и си писахме в Инстаграм. То било Инстаграм слава. Брат, днешно време социалните мрежи движат. Това е малко като Търфа и Вирго, е. То си е било съдба. И те така. Ма това е най-якото, защото... Ма да бе, като се кефиш на някой да си му кажеш, ще му се кефиш и дай се вим. Вървим, явно гледаме в една посока, дай се вим просто. Това много яко, т.е. малко е такова без его. Ей брат, кефиш ме и аз правя такива работи, дай да вим какво мога да направим. И какво стана? Беше за Connection-а, направихме песента, тя си за това време, нали, и за тези години стаж, гръмна песента. Ние направихме два трака, един за вашия канал, един за нашия. И направо изведнъж тяхния канал отпадна, нашия отпадна и създавахме Trap Connection. Беше 2019-та, то реално заради това е Trap 19 Connection. Това е 19 Connection. Защото ние го направихме 2019-та. Той тогава даже беше на 19 години. Много 19-ки, много 19-ки бяха събрани. Просто и викаме, да, Trap 19 Connection. Пак, кое само Trap Connection... Защото Trap Connection звучеше някакво... Да, няма се отличава. Упростено. В такива момента да кажем всъщност, че канала на момчетата е Trap 19 Connection. Да може да се абонирате отзад, сме го сложи, ще го сложим отдолу в коментарите. Но много яка история. А пак гледай сега аз какво ще кажа. Па? Ако сега прохождате и се намирате в Пловдив, може да се свържете с тях. Имат много яко студио. Всеки колебай. Отворени врати за всички. Най-доброто студио. Всеки един, който иска да пробва или да запише нещо, е добре дошъл. И да опознат нашия битмейкър Блажо on the beat. Блажо, човек. Аз съм див фен на Блажо, бе. Копре, роба, изкъв и тага. Аз и реакцията го направих. Блажо on the beat, мафака. Блажката е човека зад нашата музика, така че всеки, който иска да се докосне до него. Той води всичко в студиото, води записи, прави микси, мастери, инструментали, всичко. Той е човека там. От кой стил музика тръгна това нещо? Защото не е задължително да си слушал само рап и трап, за да почнеш да правиш рап и трап. Откъде си почнал да правим? Ами, мисля, че и двамата от това. Слушали сме от малки. Би, аз така мисля. Рап от малки, след това естественото беше да ми... Реално като трап. Малък съм слушал и някакви по-различни стилове. Примерно drum and bass съм слушал. Това бързо, нали си виждаш? Да. Аз и по чалгите съм бръмчал. И чалга съм слушал. Има два стила музика, хубав и лош това е. Да. Точно така, има хубави и лоши песни просто. Да, има хубава чалга, има лоша чалга. Така, верно, бях в едно интервю, че там, дето ви казвам, при две години, че казвате, че сте
не сте се фиксирали примерно само в един стил, че искате да, искате да експериментирате. Знам за песни с регетони, които сте правили, примерно казахте там поне в това интервю, че примерно те са дръпнали повече или какво е станало тогава? Или... Не, знаеш даже какъв е точно процесът. Отивам и на студио вечерта. Да. И Блажо е направил някакъв инструментал. А, така. Ние не му казваме да направи инструментал, трап на 140 темпо, регетон на такова, някаква 90-ка или... Влизаме и той вей, сега направих нещо, бум, след 10 минути трака е готов. И примерно слушаме го, ако това е следващия, го правим. Няма план, сега искам да направя регетон, сега искам да направя... Тоест не се фиксирате само Блажо сервира, не. Той сервира и ние ядем. На мен песента ми върви, след като нали, ми покажат инструментала, аз го слушам и ако до 15 минути не ми е тръгнало нещо да измисля, значи усещам, че това няма да е мало. Трябва да го мъча, не става от... Или не е сега спрямо настроението. Да, не е сега спрямо настроението ми. Ако трябва да излиза трак, който да се пусне така в социалните мрежи, след като чуя бита, до 15 минути вече аз трябва да съм готов с текста. Да, забавили. Това, което ми е... Трака го правим 10 като... минути, 15, не е повече. Да. Забавили са, значи не е наше. Това наистина е доста работеща схема, защото... Ако ми оцели енергията, в която съм в момента, става трака вена. Ако нещо ме мъчи, се чудят тук как да вляза... Направо отпада. Направо му казвам. Не е сега момента. Като каза за влизането, брат, много му кефи, какви влизания имаш, това даже аз много се изкефих на реакцията на влизането. Това се... Бах ти влизането, човек. Много добре. Дайте се да продължим малко пак отзад. Събирате се. Един канал отпада, другия канал отпада, решавате, че продължавате двамата. Как решихте, че продължите двамата още? Смисъл, какво си казахте? Ние много се паснахме като хора. Да, като хора. Тук не е бизнес. Да. Тук си е нещо по-голямо. Тук основата е приятелство и след това е, да. Така трябва. Даже приятелство е слабо казано. Просто той беше заобиколен да каем от на места грешни хора. Аз също дръпнали сме си уроците и видяхме това, де трябва да го има. Го видяхме тук при нас. И направо всичко се лепна, без напрежение. Аз се замислям за няколко въпроса, ама да не съм много... С малко кашляме, нямам глас от снощи, ама. Така как беше снощи? Кажете за снощи. Да, снощи беше фул хаос. Много добре беше. Перник. Без сега да се скепих много. Епицентър. Епицентър, да. Бяхме в епицентъра. За първи път сме там. Имах до 6-7 трак глас и оттам сгънах направо. И днеска... Всичко беше много хубаво. Реално отидахме. Единственото дет беше, че рано партия. По-такова, примерно до 12 часа. Да. 12 часа и капало. Ама то там си беше лудница, но така си бяха свикнали. Да. Те са свикнали. Перинг е добре, ще го повторим. От новите рапъри, има ли някой, който страшно много да ви кефи и има ли някой, с който никога не бихте бачили? Като музика или като човек? И двете. Защото знам, че са две различни неща. Очаквах, че ще ме питаш това и ясно е, че хората, като правят музика, са едни. Mm-hmm. Действително са други. Не, това си алтар его, което си хващаш. Не винаги, но в повече случаи то си алтар его. Да, сега ще кажа моето мнение, то рано или късно, защото сцената е много малка, ние се сблъскваме с повечето на даден етап, било то за фит, някакво общо участие или някъде са видим по нали нещо. Това, което мисля е, че има много момчета, които музикално са добре, технични, хубав глас, така нататък. Самата музика, която правят, много се разминава от това, което сте на живо и просто ни им отива и прозират. Има такива, които в музиката са малко по-дървени, да кажем, не е толкова добре, обаче манячето това, което е, това си пей и си лечи и е истински. И прямо едни хора съдат по единия критерий, други по другия, ме макефат тези, дето като ги видя на живо и виждам маняка от песента, а пък да, има някои много смех. Имаме една такава рубрика, където си реагираме на не толкова популярни. Точно е сега това го правим. Между другото, това е едно от най-вече съветите, които им давам да бъдат такива. Като става въпрос за това, знаеш какво се сещам? В Бургас има един маняк, Инивър, то, INI, не знам дали си го виждал. Ето, пишем, му реагирахме, то много добре. Има много хора, са много добри. Има. И няма, не мога повярваш, брат, че имат такива. Съвета към тях е да кажи стоят, съвет. Да имат собствен стил, да не се отказват, защото в началото сигурно... Не всеки има късмета веднага, втори, пети трак да гръмни. Аз ваше да ви питам, а при вас как е било? Ние се гръмнахме от раз. Има си резултат още от първи трак, от втори трак. Нали? Имаше резултат, но и преди това сме имали някакви, примерно една-две годинки зад гърба, с които, нали... Има от началото резултат, дето те мотивира. Не да кажеш, няма го този период, дето, ей, сега нищо не става. Направо си има от началото. Ама не е като при някой първи трак убива, гръмва, не е като при други 10 години мъчи и накрая гръмва.
но такова средна работа. То това между другото май с един трак игран въщи. Бързо свършва. Скрива цирка, да, бързо. Може би най-лошата шега, която мога да се изигра. Бързата слава, нали знаеш? Ражда его. Ако искаш слава. Бавната характер. Да. Да, да. Така си. Да се върнем на въпроса, кои са, на кои се кефите? Ме хора, ето уважаваме. Брат, на тия, които са кефим, реално виждаш, че... Нямаме много фитове. Те, нямаме много примерно, фитове, ама... Сме имали, така сме направили с тях. Примерно на Огито, му са кефим като човек от всякъде. Вижда се по двата трака, ето имаме резултати и всичко, което се оцелва. Просто като маняк, като човек, това си е човек, разбираш. Това е. Са затова примерно с него правим. И сега ще предстоят още неща с него. Лятото вече примерно има общи дати с него. Добре, а преди с какво с Мърда Бой сте имали? Имаме, да. Имаме, да. Някакви неща. Това е доста тракво там, сме... да. Окей, всичко. Нищо лошо към момчетата. Да продължиме за вас. Събирате се, разбирате, че ще действате и почвате да действате. В началото имате късмета да гръмнат, да ви гръмнат нещата още от началото. Да. Кога започват участията? Да, ви нататък. Кога се сблъсквате сцената с микрофонната техника и... Да, си има един генерален проблем. Дали трябва да идва битмейкър с вас на участие или не, нали? Имам много голям проблем аз, генерален с паметта, с главата. Имам някаква избирателна памет и много неща... Мой човек. Много неща не помня, не знам каква е причината. Има много важни неща, не ги помня. Маме. Просто не помня, честно, не помня и много неща не помня. И това не е проблем. Говориме. Това е просто човешка реакция. Той се обръща, след малко. Ние кога ще го говорим това? Викам преди пет, буквално преди пет години ще го говорих. Баш така е. Баш така. Мога съм запомнил някаква дреболия от преди 5 години, супер дреболия и някакви огромни неща и просто ги забравям, трябва пръвното да ми ги припомня и се сещам къде не ги разказва чак. Или особено ако е някакво гадно нещо, нали? Не забравяш, ако е някакво гадно. Разбирам. Звукавец не съм. Кога имахме първо участие? Имахме даже няколко участия от преди да се съберем заедно и после и почнахме в началото на по-бавен етап, малко по-слаби, но мисля, че след първата година и нещо вече си бяха пълни клубове на повечето места. Първата година беше по-трудно, защото примерно сме имали 5 трака, 10 трака, нямаше милионки гледанки. На първото си участие... Къде ни беше първото участие, помниш? Чай да се сетя, не мога да се сетя. И аз не помня, честно. Как така? Аз просто помня чувството. Защото имах една топка в корема, си викам, мале, направо ти казвам, как ще изляза сега тук тия хора. То това е малко странно, като си имал участие и преди това, и като си имал и след това, и ти се размиват. Изпуках две водки на екс и излязах. И след първата песен... С водка е купон, да. Дед, викаш. То си тръгна. Да, то си тръгна. То тръгна, да, тръгна. Само при мен влакът не тръгна. На първото ми парти. О, брат, аз тропах като аспаруховата коница, пусах три парчета и след малко идва дърти диджей. Е там, на столчето. Аз помня, че първият има кефи, защото ми беше мерак пък. Ей, той, да, беше да, мерак и мазин. Значи мерака е да, винаги да, в много. Да. Адреналина би много. Къде си снимаш? Кефи, ма. Да. То там си обираш плодовете, защото примерно като правиш, като записваш, като снимаш клипове, като правиш, ти даваш енергия и примерно като си снимал някакъв клип днеска 3-5 часа и после си малко изтощен, ама като си излезеш в клуба и като има примерно 300-500 човека, те са там заради теб и тогава пък е момента, където се зареждаш и... Защото да, реално нали, всеки се казва, аз си правя музика, то си има кеф, има такива нали, глупаци, така, аз си правя музика за мене си и за какво пускаш тогава, като се правиш за себе си, нали, реално. Ти ако не го правиш за хората и реално за тая магия, която аз това окам, защото и за мен е най-голямото. Да го правиш теб за такив първо. Задължително, но реално накрая плодовете не са наистина от толкова нали, да ще изкараш пари, защото нали, първо сме си в България, нали, тая хралупа тук. И другото е, че наистина най-зареждащото нещо би трябвало да е това, че като ти заеш отпред и виждаш хората и те ти връща енергия, която те зарежда, ти да продължаваш да го правиш, защото си направил вече един албум, то снимал си клип, не да викаш 5, 10, 15 часа си го снимал този клип, къде си изкарал пари, за да вложиш в това, да го направиш, да го таковаш и накрая. Реално не става въпрос за парите, а става въпрос наистина за отношението и за, точно това, за хората, брат. Това между другото... Ти имаш за кой да го правиш? Едно от най-подценяваните неща е първо, че много от артистите си убиват парчето. Тоест на него в главата му вече той го е изпял толкова пъти в студиото. Но... Чул го е толкова пъти, че той вече е такъв... Второ, трето. Направо не искам да го чувам повече това парче. В следващия момент снимаш клип. Пак го слушаш. И ти нямаш никаква идея какъв ще е резултата. Т.е. ти го даваш на хората и не еш никакви очаквания. Извинявай, ще прекъсвам само да ти кажа. Това е много пъти са ме питали. Аз дали се слушам, примерно, дали се слушам песници.
Аз ще обяснявам на всеки. Ние, за да изкараме песента, инструментал го слушаме поне 50-100 пъти. След като запишем демото, го слушаме още 50-100 пъти. След като трябва да направим корекции по демото, още 50 пъти. След като е готов трака, още 50 пъти. Докато снимаме трака, още 50-100 пъти. Чак толкова ли? Направихме цял албум за 20 дена. Да, бе, не, така казвам, че просто, че това нещо се слуша, слуша. Няма да се го пуснеш да го слушаш ти самия сега. Аз не се слушам музиката сега. Примерно слушаме докато излезе. И като излезе, примерно... Даже като я чуя в клуба и ми е такова, да ми е интересна, ми е нова сега. Да. Пази си го да мога ти я пусна, брато, и трябва да я пееш, да мога да пресъздадеш как трябва. Точно така, да, това е. Ама аз понеже, аз пък в моята група и с нашата музика, понеже е доста по-лека и забавна така, аз пък съм най-големия фен, брат. Мен затова много ма базика, че отиваме на участие, примерно, брат. Почват песните, върват и аз примерно вече на 10-та, 12-та песен, аз вече съм, искам още, разбираш, и свършва участието и аз почвам да викам още, разбираш, да искам още да слушам, понеже съм ги слушал отдавна, нали? И искам да си го направя, да ми е яко. Та така де, връзката с публиката е много яка, е една от най-важните неща. Дайте да продължаваме нататък с как. Всъщност събрахте сега, решихте после студио да направите, ама един е в Пловдив, един е в Бургас. Какво се случва? Как се става коннекшена? Що решихме да направим студио ли? Да, и къде да го направите? Но, как да се съберете? Заради процеса го направихме студиото. Блажо праща бит примерно в петък, чуваме бита, ние сме в колата, прямо, правим с текста за 5 минути, такова пеем си го, бум, трака е готов. Искате сте в студиото? Ало, моля да запиша един трак, ми е ела понеделник в 11 сутринца, а мен хайпадет ми е в петък, дет съм си направил текста. Аз съм текста. Си измислил текста сега на момента, искам да вложа цялата енергия, която ми е на момента. В понеделник се събуждам, кисел, отивам сутринта, прямо глас нямам, неделя нещо е снова или това му вай, викам, сега трябва да го направя този трак. На той петъчния трак, не е понеделник. И викам, трябва да си го направим, направо си ходим. И като дойде направо го записваме и заради това. И го направихте в Пловдив? Да, искахме да е качествено студио, защото сега повечето студия не е това. С никой не се образяваш. Идвате сега музата, примерно. Даже стои много пъти в студиото без да правят трак. Просто се изкачваш яко място. Пускаш микрофона, записваш. Ако нещо, нали, след това не те изкефи, триш, записваш на ново. Добре, как стана? Откъде? Пари? Пари има. Разбрах. Берем от дървета. Разбрах това от родните ручи. Spotify, брат. Spotify. Преди да имаме Spotify. YouTube и Spotify участие 100%. Това е. Давай, разбрах, че ти се занимаваш с търговия, така да кажем, най-общо. Още ли занимаваш това, поне от това, да кажем, че сме разхвърляни в над 10 сфери, с какво да занимаваме, имаме различни фирмички. Изкарвате си, за да може да инвестирате в хобито си. Да, в момента даже правим дрехи. Аз съм се облякал с нашата буска. Това е нашата флексия. Ти не си ли разгледал сайта? Аз съм го разгледал. Сайта е мръсно празен и затова днеска, преди да тръгнем, викаме сега какво ще им закараме на момчетата. Ние имаме 3-4 албума, 5 направени до тук. Ще вземем по 2 диски, ще да им подарим някаква тениска, нещо. Нито един артикул. Значи, примерно шапка, тениска, свичър, албум. И аз ги нямам, аз съм дал някой приятел последния, разбираш. Да. Много ми се моля, викам. Пускаме нещо и за 1-2 дена свършва всичко, после процеса 2 месеца, докато излезе следващото. Яко е качествени работи. Само качествени, да. Къде мога да ги намеря тия неща? Направете малко рекламка, нещо, флекс малко. В нашия сайт trap19connection.com следете за нови артикули, защото сега тези са изчерпани и няма да има ресток. Да, така, пък на вас ще ви докараме следващия път. Свърши нещо направо. Твоите тениски, да. Браво, е. Рестокваме някой път, ама ти рестокваш след няколко часа край на мача, пак не задоволяваш аудиторията. Някой път, примерно, от склада, в който шият, казват, че материята е свършила и, примерно, искаме и не искаме. Топ плат е свършил, ние не мога да рестокнем вече. Топ плат вече не може да изкараш същата буза с друг плат. Което означава, че вие гледате и да не сваляте качеството. Тоест, няма го, значи не. Мисля, ще кажа. Един екип го готвим сега 5 месеца, сигурно има от 20 мостри. Тая материя, тая кройка, тоя панталон, тоя печат, тоя цвят. Направо ти казвам, то дойде лято, но и още месец, не се опусна. Той си имаш клип с мострата на екипа. Първата мостра, от тогава е още 10, защото все нещо ни харесва. От тогава сменихме 2-3 пъти плата, кройката. Ноември месец на песента Демон с котенцето съм облякан с този екип, днеска е 1 април. И ние чакаме друга ценица мостра на новата версия. Най-последната версия. Добре, ще си направо бах ти бизнеса, брат. Това като с мастерите. Как ти трябва? Пращай 9 мастера за преслушване.
Тук това, тук това. Студиото и то лека по лека се избива. Ти вече като си го дигнал, като има хора да идват. А как сте с това? Ти, къде живееш? Ти си продължаваш ли живееш в Бургас, пък ти в Пловдив? Той е в Бургас и в Пловдив, на двете места. Сега е повече в Пловдив, да. А, естествено, ти си по-наблизо. Лято сме по морето. Три месеца на морето и после... Направо сте си мечтата за хората, които ви гледат и ви следят, или примерно тия, които искат да занимават с това нещо, си казват, абе, така ми се иска да почне и да ми се случат нещата. Ти сега отстрани изглежда много лесно. Точно така. Аз затова искам да забиеме някъде в това. Като цяло, ако искаш си вадиш парите от музика и да живееш стандарт, няма филм. Трябва да ги вадиш от 5 други места и да си набиваш музиката и да си правиш, защото не става филм. Това иска да... В смисъл, може да стане вече като виждаш и тия, примерно, 50 клипа пуснати, като имаш 50 милиона гледания и пак не стана. Добре, да, кое пречи на това нещо, бе, човек? Индустрията, аз някак си не мога да го разбера това. Пречи, че в държавата на чалгата не те позлатяват, както в чужбина. Като направиш там направо next level. Малък пазар и по-голямата част от пазара е в друг стил. Или някакво колело се върти, да я знам. Според мен, точно като почнахме ние и свърши този етап 2016-17-18 трапа беше вау. Има едно минутка в YouTube студиото, дето има едно CPM. CPM, да. Click per minute. Ако видиш на другите държави, колко е, брат? В сравнение с нашата. Месец е нулата малко. Да. При нас е нула за петайка. Направо бяга едното число от преди. Да, право бяга едното, да. 1,70 на 0,07. Аз пак ще го кажа. По едно време в Сингапур беше 32. Копер. Честно скажам. А Сингапур са 2 милиона и са по-малки от София. Цялата държава. Е, утре ще гласувате ли? Не. Как мога ти забиеш? Ма що бе, какво бе, да я знам сега, утре ще се гласува, какво аз хого гласувам? Коефициенция. Мой да залагаш, кой ще спечели. Стабилка между. Да. Кажи, знаете ли? Не. Само влизаш в FBT и ще слагаш на матч на такова, сега в момента мога да залагаш, кой ще спечели изборите. Стига бе, човек. Да. Смяте. Да. Има си фаворит, че примерно 1,30 коефициент. 1,40 герб. 1,40. Те трябва ли са с единица, дисквалифицирани? Трябва да се на минус направо, да лози. Питай, ако искаш нещо друго. Да се върнем на вас, аз съм така. Гледам да вода линията. Искаш да скандален въпрос. Искаш да таковаш? Не, ще скандален. Той пита за кой рапър харесвам, кой не има. Виж, не стигнахме до имената. Избяга, политически избяга, нека си знаете и работите как стават. Не бе, иначе другия ми въпрос ще да е за случая с паметника. Е, за кого да го задаваме този случай с паметника, брат, молите се? Защото да никой не му е задал правилно въпроса, какво всъщност се случи. Да, нова телевизия бяха малко по... Али тук няма, тук не съм тъп журналист, дето искам да го изкарам най-големия престъпник. Тоест това не може да изкараш някой, макар че съд ма по 325 и голямо хулиганство, някакво сериозно. Добре те бяха бутнали по... То всичко, брат, е решено и предрешено. Ако някой иска ти погледа вода... И да ти изкара такъв какъвто не си, най-лесният начин да се вземе така тъпотия и не успяха те цел. Да, не успяха. Аз имам и друг въпрос. Сега, примерно гледат някакви хора, където примерно не знаят много за вас или са гледали поне нашата аудитория. Коя песен, примерно, или коя топ 5, примерно, така, не да не е една, да ви ограничавам толкова много, но кои са песните, с които бихте се презентирали така, примерно на YouTube. Кое също от парчетата най-добре ви описва? Да има някаква песен да репрезентне цялото. Да, ама то не мога да е само една спорта. Не. Има някакви песни, примерно с спортна насока, има някакви еция, някакъв по-махленски трап за клуба, има също някакви са били по радиото, има... Аз във всяка една песен гледам да представя това нещо, до което съм се докоснал по някакъв начин аз или съм го изпитал. Като ти, като направиш текста, ти го представяш на слушателя и слушателя вече се отваря една картина, който, нали, която... Тази песен ще ми е като тренирам, тази ми е футбол, убивам се. Това начин, защото, нали, ти пееш изисква. Да. Обаче, всъщност, аз това нещо, за да го вкарам правилно и звучно, трябва да го представя по някакъв начин. И, нали, като съм се докоснал до това нещо, си го вкарвам в текст и няма песен, с която да се репрезентна. Но скоро всяка песен запечатва някакъв момент. Да. Днеска съм правил дворазово и вечерта правим чам-чам. Преди 4 години съм бил един човек. Гледал съм да представя това, което съм бил тогава. Сега в момента съм друг човек вече. Има, нали, 4 години разлика
няма да пия същите неща, които преди 4 години. Да, изградил се в друга насока прямо вече. Той един месец стига. Да, един месец стига. Един ден зависи от деня. Добре, да пак политически отговор, много ми харесва. Не е политически, напротив. Не, малко е политически. Дайте съм, да. Пак не е директно. Ако съм в лошо настроение, да, ще пускам по един начин. Ако съм в добро настроение, ще пускам по друг начин. Аз ще съгласа. Ако съм стъжен, ако нещо ми... Бургал се е 5 дена в някаква среда и на 6-тия си прави това. На 6-тия ще си пусне някакъв по-тъжен бит, ще го направя. Сега ако ми е весело разлигавено... Не, ако ми е весело разлигавено, ще пусне някой клубен бенгър и ще го опаткам него. Mm. Всичко е от настроението. И такава песен, с която да се репрезента, отварят канала, всяка една песен от началото до края е репрезент на момента, който съм бил. А само кажи пак, събери се в 5 парчета. Ай, събери се в 5 парчета, да. Дай дам това чалендж. Искам 5 да ми кажа. Сега да съберем в този подкаст, примерно половина един час да ти обясням нещо. Ние ще кажем... Трябва да съберем за 5 парчета. Ай, добре, за моментното пък. Не, пак ти казвам, представиш, че те гледат хора, дето не знаят за вас нищо. Да, кои 5 парчета да искат, да чуеш? Кои 5 парчета искаш те да чуете? Без чувства, добре. Let's go. Лошите момчета. Ай, кажи две, помогни. Аз си мислех, че твой пеш, мой пеш. Вижка, аз го пида бързо, да? Я, дай нагоре на кранчето. Да разгледаме. Оферти? Да, видях я. Оферти. Не знам, не знам по-отбора на това. Значи по-назад да давам. Не, нагоре. Старо настроение, ще вкараме. Мен всички ти ма кефа, да дей. Всички ти са... Я съм такава. На всяка е истината, брат. Не мога кара някаква. Слоем двете солота, кръв и кешен го оприл. Да, да, примерно. А, така. Да. Е, това ще я да питам. Да, примерно в кръв съм се изпял нещо изцяло мое, в кешен гол нещо него се изпял. Колко обуваме те до сега? 4-5. Аз имам един солф. После имаме 3 общи и аз имам един с котвенците. Да, общо взето наравно. И двамата имаме по 4. Да. Баси. И участваме в някакви други, някакви къси, да, включвам ги, в чужди албуми. Фитови в чужди албуми. Общо, взето не спирате да бачкате. Ми си даваме и зора, ма се случват лесно нещата. Вижте се, някакви богопомазани такива, брат. Бах ти как се вижте, че 100% ти го казал, да. Богопомазан. Направо ми така ще излиза на мен. Нещата се случват с... Има един много хубав... Небрежност, лекота. Така и трябва. Има пловдивски термин. Който облича... Айлак, да. Той облича... Да. Абе, чай, ти видя, че ти си по-малко поколение, пък аз съм си по-дърт такъв. Шури ли си има една песен, айляшка, казва се, бичи си айляк? Ако леко ме запееш. Цял ден пълен айляк. Да, знаме. Е, тя е моята песен. Аз съм част от тази група на тази песен. Свежарска. Много се кепихме на Пловдив, брат. Браво, и отидохме. Някакво лятно парченце. Да, да. Да, знаеш къде съм защо тази песен? Бях по-малък и бях на плашат лиман в Китен. И има едно заведение отстрани, текила ли се кажеш? Гъбът. Текила, бичен бар или нещо такова беше. И тази песен я пускаха тогава. Там съм я чул. Да, това ти казвам, искам ти обясня, че много си кефа на Пловдив и на Айляка много добре го знаеш, защото мисля, не сме от Пловдив и тримата, четиримата, които я пеем в тази песен, обаче брат винаги са ни питали за това Айляк, примерно. И как да обяснявам за Пловдив, брат, като аз съм отишъл там и съм видял това на сторене и съм видял, нали, какво само значи Айляк. Само свежарски работи. Свежарски работи, брат, и най-хубаво се описва с един, има един такъв виц за Айляк. Фащат са двама, един пловдивчанин и един испанец. Един е викан, друг, а какво това фиеста, бе, брато? Сиеста. Сиеста, нали, повечаване вика на италианци. Какво е това сиеста? И той вика, аз ще ти обясня, но искам ти ми обясниш какво е това. Еляк, той вика, добре, кажи ми сега за сиеста. Той вика, сиеста е едно такова готино, брат. Забавление, пиене, алкохол, нали, карамба, сеща се, много готино, такова да ти е супер. И той вика, да, разбрах. А какво е това? А, Еляк, той вика, също това е, ми го обяснява. Без цялото това напрежение, брат. Това ли е Айляк, брат? Да, да. Испания пак е Айляк държава. Аз съм живял там, като малък. И той така си живее там. Сега ще ми го набити в главата това. Като цяло той проговори пловдивски, пък аз бургаски още в началото. Защото е Айляк, брат. Не, прекарахме ги. Аз взех да въйкам. Въй, аре, аре. Диджейски въпрос. За или против ремейк на некое парче? В смисъл да вземете бит от парче, дето е било хит при 20 години. И да си го направите не, това. Чакай. Едно парче не може да бъде повторено. Да, някого си асимилирам въпрос още. Едно ден си говорихме то Тони Ефе, италианец с този бос, как направи на 50 in the club, примерно. И си говорим, гледаш го, той е взел прилом горе-долу инструментала и клипа
И така кефи, слушаш го, гърми, обаче Инда Клуб си остава, Инда Клуб. По принцип, един хит, като е забравен с времето и като го напомниш на новите слушатели, пак ще гръмне. Да. Пак да го слушаш. Да. Много световни в момента това правят, брат. Да, да, супер, не, много бързо. За това ще го кажеш. Защото Той Ларой направи Players, което е старо R&B парче, което преди това е старо фънк парче. Да, те много американски рапъри правят така, дето още от първите рап песни ги правят. Има си тролбак назад, да. Или взимат част от битовите. Да. И, нали, само, примерно, семпъл взимат. С нещо да напомня, да върне звук, примерно, ще взени само. Някакъв звук от бита. Това не знам дали знаете, ама Next епизод не е авторско парче. Да. То за всяко парче има нещо от някакъв. И то всъщност човек, който измисли това парче, е актьор в Отместо престъплението. Нищо общо, да. На мен мисълта ми за ремейка беше, че това, което ти каза, ли, то е бил някакъв хит, който е бил забравен. Така е, да. И му даваш някакъв нов живот. А пак другото е, че аз съм си дърто куче. Да. И си има носталгия в тия неща. И като го чуя от някой човек да е направено, мене ми е много кеф, аз затова ви питам. Не, сигурно няма нищо негативно, ама ние не имаме. Имаме пеги парчета, дето... По принцип си заслужават направо да бъдат променени. Въпросът е, що ние не го правим. Що тенденциите в цял свят са, да речем... Сигурно, що сме в България, защото парчета преди 20 години може да ни са това, което сега. Много са променени нещата. Няма ги тези чак легендарни хитови, като прямо в Америка някой сега нов маняк да върне стария хит. Прямо няма го чак и то наложен хит направо, 100%. Последният успешна така колаборация, поне мене, дето ме кефи е Чекай малко. Да. С Васил Найденов. Това е последното такова нещо, дето е умешано. Да, това много хубава умешница беше, верно. Не се е случвало от тогава такова нещо, но добре, да оставим тази тема. Какво предстои наистина? Какво предстои? Действаме и по същия начин. Живеем си, като ни е кеф, влизаме в студиото, правим трак, пускаме го на хората. Сега сме направили... Оня ден Димчо дойде в студиото, направихме с него два трака. Подбихваме един трек. Да. Знам, че при него е лесна работата, че там... Това дет му казах на него и се изкефихе. Виждали сме много хора как записват. Нали, аз ти казах, че трак правим за 10 минути, пускаме бита, бум-бум-бум, записваме и край. Манячето имаше участие в Пловдив, дойде в студиото. Блажо пусна бита. Димака вика, ей, това е много яко. Изкара телефона, взе да се клати, 5-10 минути, бум, готов, влиза в микрофонната, записва. Давай следващия, пускаме втория. Това е много свежо. Тук 5-10 минути, ясно викам, за пръв път виждам някой да работи като нас. Пускаш, запечатваш момента, туп, правиш го направо. Подготвили сме три парчета. Мисля, че трите са в съвсем различни стилове. Едното е клубен бенгър, другото е малко по-тежко улично и третото е една по-извисено. Духовно извисено. Да. В смисъл и трите са... Мислите ли за по някакъв начин да излезете от България с музиката си? Някакви колаборации, дали мислите за нещо балкански или примерно, защото си се доближавате до германци и до... 100% да, защото виждаш, че в България нямаме много фито и малко антисоциални сме. Като цяло имаме два фита с един грък, с Скар. Той в момента така много прогресира нагоре в Гърция. Да, имаме преди време. Да, имаме преди време фито и с французи, с руснаци. Да, в един албум имаме една песен Top Quality, тя е с един французин. В Vol 2 Miami с руснака. Да, да. Да, сега с грък. В момента имаме задействан от Германия артист. Ще има интернешнъл фито и със сигурност. Много интересно. Да, как ви случват работите, брат? Знаеш как лесно ще ви се случи вие да репрезентнете България? Защото, ако наистина ви случва така нещата, бутайте в тази насока, защото на всички им се иска един да пробие по небе. Да, в смисъл, един да удари, нека да излезе от хралупата, за да мога да деца вика да повлече крака. И близнаците точно това казаха. Очевидно с французите много лесно се правят. Ние много слушахме френско преди за това. Там сцената на рапа е бая голяма. Това на всяка е голяма. Ти е на Гърция да разгледаш. Да. Има всичко много. Имате ли ги участията за следващия месец? Има за април, за май има дати букнати. Друга седмица ми в Пловдив. Това ми е пряко на 7-ми. На 7-ми пръст ми в Пловдив. Плазма. Там ли сцената? Плазмата, колко е яко. В Пловдив сме имали на 6 различни места участие. Тя в Пловдив постоянно се сменя. Най-много различни клубове. Имахме преди град, дори София, в Паша, не сме обикали толкова в Даблю, в Войт, в... Какво друго имаше? Кот. В Клуб Кот, в... Последно всякъде бяхме. Това на Галкс Център как беше? Евент Център. Евент Център.
Още 6-7 клуба в Пловдив, сега в Плазма. Откакто правим музика, в Бургас сме имали едно участие в Фабрик. В Пловдив сме имали 20 участия в 7 различни клуба. Бургас е Фабрик, мястото май просто, брат, защото ние ходим във Фабрик. Да. Явно Фабрик си се успяха да се наложат. Фабрика си е най... Той е наложен, а в Пловдив да, постоянно сменя. А пък другите са по-андерграунд клуба. Отварят няма Double Garden, да бъдат... затварят го. Има скоро, които нали искат изисквания, за да учат някъде. Да. Те няма да учат в другите клуба в Бургас. Истина, те, Фабрик много добре си направих схемата, пък и много макев самото място, брат. Как го направиха и сега след ремонта, как са го отворили? Те там нямат конкурентно нали? До тях, защото във все, прямо, ако на Слънчака са бием, прямо два клуба са бият, кой да е, в Пловдив, два в София, три, насякъде има в кой клуб да пееш, прямо за някакъв ексклузивитет, в Бургас няма, там според мен Фабрика си ги убива. Варна, как сте във Варна, къде ходите? Варна сме били в Moonlight, в Сензу, в Мулата, в Вок, в... В това маскарад. Там сме имали пак 5-6 клуба. Обиколили си в Търново, ходили ли сте? Един път. В Плевен ходили ли сте? Част съм от Плевен. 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 Да, много силно беше. Плевен направо. Хавана. Да. Плевен беше много силно. Чакай, че на мен е сами стана странно, защо, защо го има това с ексклузивитетите. Аз наистина не мога да го разбера. Човек, това се... Политика на клуба. Да, аз окей, нали, политика на клуба, ама то... Затова си плащат. Няма как да развиеш каквато и да е сцена, ако държиш ако един не е артист съвместно. В един град и не, работи, не работят клубовете съвместно. Не, прямо в момента PG Drink гърмат много. Ако искаш да ги видиш в град София, трябва това да е клуба и собственика решава, че той иска там да е и си плаща за това. Развиеш, супер. Така, веднага давам друг пример. Защото говорихме за чалгата. И Левън Бай... Планета Пайнер, нали? Да, сме имали. До него е заведение, в което има друг артист на Пайнер. След това имаш Плаза, където имаш артист на Пайнер. Имаш 33, в който имаш артист на Пайнер. Там, брат, няма такива работа. Който плаща, пуска музиката. Въобще не ги е бе за... Е, да, е много ясно, ама... Знам, че давам тъп пример, ама също с пример. Е, си е много на място. Що трябва да има... Край, ти ще идваш само при мен. Къде на къде? В смисъл, за вас по-добре ли е така или не? Някой път създаваш някакъв... Хората научават, че в този клуб на всеки месец, когато отидеш, си го правиш. Те си знаят как го правиш. Ама пък ти като артист искаш да разнообразяваш днеска тази сцена утре. Да. Макар, че има такива клубове, дето музиката е много брутална, всичко е наредено как трябва и не си иска да ходиш в нещо под това. Добре, как сте с публиката си? Обръщате ли внимание? Как държите ли някаква връзка с тях? Чисто като комуникация, дали позволявате малко да се скъси тази? Винаги трябва да се направо... даде допир до публиката, смисъл. Да, имам ли възможност, отговарям на всеки в Инстаграм. Нали, сега някакъв път, като споделиш песен, като качиш песен, като споделят мега много хора, ти физически трябва няколко часа на всеки да отковаш, ама определено в началото на всеки отговаряхме. Сега има ли време, влизам и гледам. Един по един ги почвам, цак, цак, цак и отговарям. Ако не са някакви празни работи, но... Преди малко говорихме, че това не е важното, за да могат и да ти върнат енергията, която ти си им предал и за да те заредят за нови неща. То е хубаво да имаш контакт с публиката, а трябва ли да се съобразяваш с нея? Знаеш много добре, че имаше, говорим от по-дългогодишните изпълнители, такива, които си смениха стила. Така. И изведнъж част феновете им казаха, искам стария или кой си искам... За такова съобразяне? Да. Не, защо трябва да съобразявам? То един фен, ако ти е фен, ще е фен до края. Някои хора сгъват, разбирам това, защо трябва да съобразявам, като не, има аз пример, искам да си направя. Не, има пример, едно губиш фенове, защото ставаш мазната шматка. Бил си маняк, гръмваш, промиваш се. Ама това е да се измениш с цяло, брат. Да, ставаш шматка и фен, казва, искам си стария, иди си кой. Да, ама това е да се измениш с цяло. Ама пък ако стоиш на едно място, аз моля съм същия от преди 3 години. Нали се развиваш във всеки аспект на живота. Даже и с Димчо, понеже нали, заговорихте с Димчо, даже Димчо имаше такъв проблем, че... Стария Димчо, новия Димчо. Да. И той не може да стои това, оня маняк, дето е бил в началото, като вече има семейство, деца, той нали, погледа е друг. Ти като искаш стария Димчо, той не е длъжен да го прави. Пусни си стария Димчо, има 50 песни, сигурно 100. Слушай си ги, да. Аз искам да вкарам малко хората в цялата работа. Искам отдолу в коментарите вие да ни напишете топ 5 на песните ви на PG и Drink. Дали са солови, дали са заедно. Искам да ни напишете отдолу в коментарите топ 5, да могат и те да ги видят. Какво ще кажете? В чужбина в подкастите пушат някакви треви, пият, ние тук хапваме протеинови барчета. А, говорихме за едно нещо, дето, чакай, сега пак мога да се върнем, това и си говорим на хората. Много ясно. Е, това, брат, дето го гледахме, чай го пуснем малко. Золата голяма нека. Да. Е, това, дали не вземем да го направим тук, си говорихме. Ние ще влеем.
Вземе директно. Да им обясним всъщност на хората какво е това и да вземем да го направим. Това е, пускаш ми бита и на микрофона слушаш лудите работи. DJ Match подготвя 5 бита, примерно по минута. Предизвикателство Match. Минута. Да. И ето виж сега, това, това клип е 1.57. Той си влиза на бита, след това директно кефеца, бам-бам. Следващия. Следващия. Какво беше този звука? Вичи-вичи. Влизаш в другия бит директно. Така покажеш, че скила е висок. Правим ли? Аз съм. Ние го правим. Първи епизод. Айде. Разбрахме се. Значи, разбираме се и го правим това да стане яко. Ево. Добре, еми, аз мисля, че се поизчерпахме малко, казахме си какво имаме да си кажем и мисля, че от тук... Да, си имам бая, ама наистина... Много интересни истории има да разказваме като цяло. По-добре, даже дали па да не направим в една студийна среда. Добре дошли сте при нас, кой искате в нашото студио. Мен това ми харесва, да. Да, добре дошли сте при нас, да. Изблажу. Тиваме с плеерите и го правим това там. Има песни с много с истории, да, има някаква песен история. Избира някаква. Аз, мен ми се искаше да разбера за парчето с Файера. Парчето с Файера преди без чувства. Да. Сега ще ти кажа как се случи това парче. Давай. Преди половина една година, пак не помня точно кога, правим албума Kings. И Блажо прави бит след бит. И аз чувам бита, бум, влизам, маркирам един припев и го заебавам. Да, и примерно казвам сега, то албум ще е 13-15 трака, то, бум, за 20 минути в албума. И то припев без чувства, бяхме с Блажо в студиото, той направи инструментала, аз влезнах и записах припева. И го оставихме да прашасва. Това е записано преди половина, една година, може и повече. Преди кръв, преди моето солк, преди една година е това записано. Преслушаме една вечер работите и викаме, това е мръсния бенгър, пепката вика направо, мятам го. И с Огито си поддържаме връзка, това да направим, това да направим. И си пращаме по някакви неща. Мисля, че тогава, пак не помня с моята глава, май това му го пратихме с един друг бит, той направо се изкефина на това и записа веднага. И факт. Имахме участие в София и на другия ден направо бяхме в бедрума и на другия ден снимахме клип, както е сега сме при вас, е така. Фристайлка пак, смисъл клипа е мръсен фристайл. Никаква идея въобще какво ще снимаме. То винаги е. Казвам се, направо никаква идея. Ма тото е май така най-добре става. Да, просто след бедрума, докато сме тук да штракнем клипа и се превръхме. Добре, за бите знам, защото поне ние като правим реакции, винаги обръщаме внимание на крюто, брат. Как работите примерно за клип? С кой имате ли си някой, с който си работите? Всеки път различно, нямам и затворен кръг за това нещо. Имам и затворен кръг горе-долу за запис, микс и мастър, работим само с Блажо за инструментали 90%. За клипове всеки път различно. Разнообразяваме се. Да има различно око вкарано в това нещо. Защото ти ако пуснеш 10 клипа е така от един същ човек, малко се отскучава, разбираш. Снимахме с един човек, чао да прави прямо. Ари, бе? Да, примерно. Кой? С моята глава, пак не знам името. Добромир Николов. Има тук студио в София, манячето много професионално снима, обработва. Топ. Четя песента си влезна и в радиото и трябваше да е по-така студиен клип, малко по-обран, по-класен. Доста е яко това. Между другото, албума с Котници са много добре. Как станах там работа? Между другото, знаеш колко хора са опитвали, брат? Да, тя е много талантлива и ни прави музика. В смисъл, имаш някакъв момент, деца все едно се е отдръпнала и ни прави. А пък, като цяло в трапа в България, какви момичета има? Да. Къде има някаква... Де, как трябва? И рапърки не се сещам, и трапърки не се сещам. Няма ги тея да видиш в Америка, има толкова жени направо. Само в Gucci Mane Label има примерно три брутални силно. И всяка една талант, визия, газария. Тук в България жена ли е, ще влее в чалгата. Да. Няма, да. Наистина така хубава колаборация между мъж и жена. И всеки път излиза едно такова ме. Не, много е кринч, повече пъти е кринч. Как успяхте вие да го направите, брат? Еми, аз не съм правил точно така малко по-лежерна музика, като в този албум и много майски ефи как се получи. В смисъл, много лесно, много бързо. Общо взето тя даде старта на повечето тракове в студиото и аз след нея. Да, повечето. Чакай, аз се опитвам да превърта всичките имена, деца сещам на жени. Ще въртиш още. И дали има някоя, която да не отишва в чалгата. Бутат до някъде, почва след това да пишат текстове за някой. Те ми е ясно за кого говориш, за Гери Никол, брат. Гери Никол, Тита. Не, действително, или са R&B изпълнителки, които пеят по пиано барове. Ти сещаш ли се? Или
Не, брат. Ма те са с някакви, те са някакви предразсъдъци, брат. Къде вземат да се образят, толкова основно си вземат на сериозно хората, брат. И те го правят за схема повече. Трябва да се прави небрежно, малко по-истински. Е, имайте предвид, че изискванията към тях са уау. Клипа да изглежда така, па да еди какво си, па клипа да еди какво. Глупости, те си ги набият самите предразсъдъци, брат. Е, да, не, по-трудно е тяхно са. По-трудно е, ти от ли си? Чисто потребителя чака нещо друго. Мати, искам да направиш един сет, Берто. Между другото, Мати, не казах, че почна да прави сетове най-накрая. Много добре ги прави цяло, да. Слушахме това последния. Да, искам да направиш един сет от тип, брат. Защото аз сега искам, веднага като прислушах албума на Drink and Cotton, брат, си викам, е това много яко. Искам Мати ми направи такъв стил. Къде ще намериш друга такава песен, брат? Не, няма аналог. Но... Това е въпросът, че то няма... Да, няма аналог, то това е че да правиш. Да направиш такова, трябва да направиш... Ти мисля да направиш от техни песни, цено... от техни песни, цено микс. Искам да помислим наистина да го направим това, брат. И не е такъв сет. Добре, другото, което искам да ви кажа е, момчета, ще ви пратя линк за е това нещо. Направихме си класация в комьюнитито. Комьюнитито не сме го обяснявали на хората къде, но ви има в две вече за декември. Примерно видях, отворих просто и видях декември месец, кои са песните, които са излезнали декември месец. Ограничаваме се до 5, които са с над 200-300 хиляди гледания и ги слагаме в една класация в комьюнитито ни, която е супер прозрачна така. Човек, това е за декември? Да, това е за декември. В декември ви сложих тази песен. Е, това е класацията, която искаме да си направим, да влизат хората и да гласуват за песен на годината, за да има някакъв тема, е такъв чалендж между хората, виж, малко им да има нещо да тежегва, защото нали, вече няма да има други награди, но ние ще си направим е такива. Така че ви пращаме линк е такива, ако мога да ги споделят тези неща, за да идат вашите хора да гласуват за вас. Това песен е много сън, здрав, як, силен, стабилен, с тия китари. Как, какво ще кажеш, между другото, за в момента какво се случва с тази класация? Сега, това е декември месец, първа песен, Fire, здрав, як, силен, стабилен, Virgo, твоята песен с котенцето, Болни, Котича, Памеца, това, Наско Черния и още една служихме на Fire с Тел. Как ви изглежда сега в момента тази класация? Адекватно. Декември месец, каквото е пуснато, е в тази класация и просто си оправяме класация на месец декември. Топа. И накрая годишна класация. Накрая годишна класация ще си направим, обаче виждаш ги процентите. Няма такова. Колко човек виждаш, колко човек са гласували, виждаш колко човека, какви са процентите и така. За вас трябва ли да има награди? Каквито и да било. На мен не ми трябва, ама сигурно е хубаво, някои хора се мотивират. Да, трябва да си има нещо да окичиш. Ходиш на стезания, взимаш купа медал, като правиш музика си, пак трябва да вземеш нещо. А, така. Ей, като каза стезания, брат, разбрах, че ходиш състезаваш. Да, още, много още неща ли? Съм се дал. Последно е сега декември играх, преди Коледа, на един международен турнир. И? Какво стана? Станах шампион. Аре бе, човек! Бапо, фали се бе, човек, бил майката, не ме, тук станах шампион. То трябва да ви запитайте сега. Не, сега. При мен вече си е такова, брат. Трябва да има каква оба, брат. Що? Да седна и кажа, слушайте. И какво? Такъв съм стал. Нещо не. Сега искате ли да обобща малко нещата и да видите, що имате да се хвалите? Значи, занимавате се с покрай музиката, разбрахме 5-10 неща. Музиката ви идва от реки, направили сте студио, което очевидно работи. Имате мърч, който се sold out за един ден. Абсолютно, да. Поправете ме, ако сбъркам някъде. Ти си станал шампион. Нещо да пропускам. По принцип много неща, ама няма да се хвалим. Прочета... Гърмат. Това за 4 години, знаеш колко е работа и какво не... няма за какво се хвали, така ли? Не, аз просто не съм такъв да се хваля наляво надясно. Смисъл, с какво се похвалиш, без това ще останеш, не знаеш. Бързата слава ти изгражда егото, бавното качване към върха ти изгражда характера. Може би заради това аз не искам да седна и да кажа, вижте, утре таковете сега, останах шампион вчера, е такива неща, аз не съм такъв човек. Смисъл, няма... Абе, факт е, че като кажеш нещо, има много лоши уши да го чуват. И аз съм си изградил принципа и съм видял, че това, с което се похваля, директно ще бъде нападнато по някакъв начин. Затова целият ми личен живот е тайна. И никъде няма да го експозна, някой да го гледа, защото хората, като видят, развалят. Разбираш? Това е, това се случва, които, се случва и остава. Всички неща, които примерно съм в миналото, съм тръгнал да правя,
Ако и сега не знаеш хайпа, като дойди, и ти сега трябва да се похвалиш. Слушай, брат, си имам една идея тук, казваш веднага на ония, на втория. Винаги нещо се обърква, честно. Никога не е по план. Много примери, много примери. Много примери. Да, това ти говоря в сферата на музика. Ти една година си поръчах две коли от Америка и викам сега, ако споделя, на някой мой, че съм си купил две коли, ще потъни кораба. Има много хора, завиждат и много лоша енергия. Да, да, и те си остават там направо. Така. Чаги, на гости ни бяха PG Drink, абонирайте за канала, ако не сте се абонирали още, последайте и в Instagram и всички платформи, които имат, като гледам, имаме Spotify. Trap 19 Connection. Trap 19 Connection, последвайте и ходете им на партията, защото печагите, както видяхте сами, са супер адекватни и супер готини, които няма да спрат да бутат, а ние уважаваме такива хора. Така че мисля, че това е за този епизод. А пък ако искате да имате готин мърч, който да знаете, че е направен със сърце и душа, о, да. И е на високо качество, отидете в trap19connection.com. Яки хора, които трябва да се подкрепят. И гледайте да ги взимате на време нещата, защото очевидно си тръгват по-бързо от баничка в Красно село на промоция. Коя камера снима? Всичките. Всичките. Banks на всичките. Trap Connection. Готови сме. А, така. Еми, това е. Приключваме това предание, така като започваме всяко парти, а именно, дай му мати два пъти. Има ли хора, които са тук да се забавляват? А, не бе! Юли и мати на гости ни бяха PG Drink.